Асоциацията на преработвателите и търговците на дрехи втора употреба прогнозират поскъпване на стоката си. Причината – нов законопроект на Екоминистерството въвежда продуктова такса върху този вид стоки. Основната причина, поради която хората предпочитат дрехи втора употреба, е, че се прибират от магазина хем с пълна кошница, хем с пълен джоб. Като Дафинка, която дава пример с любимата си рокля, чиято цена е 1 лев. От магазина не бих могла редовен да си я купя за тази цена, пък аз мога да си позволя да бъда елегантна за 1 левче. Но ако се увеличи цената, не бих си купувала. Аз си купувам, защото ми е изгодно финансово. 20 лева един българин съвсем спокойно може да се облече за зимния сезон в магазин за дрехи втора употреба. Може да си купите панталон, риза, че и яки. Проучвания показва, че все повече българи предпочитат да пазаруват дрехи втора ръка. Само преди 4 години делът им е бил почти 39%. Изследване за последната година обаче показва, че сега са с 11 на 100 повече, почти 50%. Статистиката сочи още, че 23% от анкетираните редовно купуват дрехи втора употреба. Близо 42% от българите обаче предпочитат магазини за маркови дрехи, а 14% си поръчват облекло онлайн. Има ли търсене, има и предлагане. В България на денонощие се внасят около 30 тона текстил втора употреба. Повече от половината от вноса на дрехи втора употреба у нас се сортира и се реекспортва в трети страни. От тези дрехи, които остават в България, едва около 3% се унищожават и то по специален начин. Сега тези 3% се депонират от самите фирми. Притесненията на бранша обаче идват от добавка в законопроект за управлението на отпадъци. Тя ги задължава да оставят депонирането на така наречените организации по оползотворяване и да им плащат такси за това. На което ние се противопоставихме, след като обсъждане в обществото не е имало по тази тема. Аргументът за добавката е, че така ще се спре нерегламентираното горене на дрехи, което замърсява въздуха. Според бранша обаче това ще доведе до скок на цените с около 25%. Министерството на околната среда и водите твърди, че за сега няма изготвено предложение за въвеждане на въпросната продуктова такса. Севдалин Спасов от Асоциацията на преработвателите и търговците на дрехи втора употреба обаче цитира писмо от заместник министър Николай Кънчев, в което се казва друго. Той е отговор на тяхно запитване. Запуснатите на пазара количества ще се дължи продуктова такса съгласно наредбата, в случай, че не се изпълнява задълженията за индивидуално или колективно събиране чрез организация за оползотворяване, което значи точно това. Слага се продуктова такса и ние трябва да членуваме в организация по оползотворяване. На този етап законопроектът е внесен в парламента, но все още не е гласуван от народните представители, което означава, че все още подлежи на промени.